Experian е глобален лидер в предоставянето на информационни и аналитични решения. Имаме офиси в 37 държави по целия свят и разполагаме с клиентска база от над 100 000 клиенти. В България е позиционирано най-голямото звено за развойна дейност на аналитични ни софтуер, а също така и над 20% от аналитичния капацитет на компанията се намира в България. Колегите ни вече наброяват над 450 и разполагат с таланти в най-разнообразни дейности, като те са преобладаващи в областта на STEM. Това са предимно програмисти, статистици, математици, финансисти и други. В България разработваме разнообразно портфолио от продукти и платформи. Сред най-популярните от тях са тези за предотвратяване от финансови измами, за потвърждаване на идентичност и за моделиране на данни. Към Experian се присъединих преди 2 години. Причината беше, че сформираме много нови екипи за .NET, Java, Database Development, Oracle, SQL Server, имаме QA експертиза, пишем много нови платформи, пренаписваме неща, писаме последните 25-30 години в Experian и поради факта, че голяма част визията и стратегията се изготвя точно в София, се надяваме да привлечем много нови таланти към фирмата. С Quality Assurance се занимавам от 10 години, а в Experian от почти 5 години, така че очевидно доста ми харесва. Има много фън на първо място. Професията като професия е доста интересна, защото се изискват различни качества, за да бъдеш успешен QA. Най-общо казвам, трябва да си нинджа. Уменията да поддържаш цялата тая черна магия да работи. В най-общия случай ни се налага сами да си поддържаме и да конфигурираме средата, което, разбира се, изисква различен набор от умения. Тоест, можеш да бъдеш и системен администратор, можеш да бъдеш и чист quality assurance, можеш да бъдеш и програмист. Не отсъстват и хора с по-хуманитарна насоченост, които пък се справят отлично като анализатори. Така че буквално хора с всякакви профили са добре дошли при нас. Винаги има работа за всички. Аз работя в Support. Това е сравнително нов екип в България, който обаче се развива и разраства доста успешно през последните години, тъй като все повече нови клиенти се нуждаят от нашите услуги. Бих казала, че нашата работа е много динамична и многообразна. Всеки ден е различен от предходния, тъй като работим с много и разнообразни клиенти. Не знаем пред какви предизвикателства ще се сблъскаме през деня. Екипът ни е много сплотен поради естеството на нашата работа. Често пъти работим заедно, а също така се обръщаме за помощ и към други отдели. Би казала, че всички ни познават, а и ние познаваме всички. В Experian започнах след като един ден разглеждах видеите в JobsBG и видях познато лого. Не може да се сетя откъде е. И това разгледах сайта на компанията. Кандидатствах по обявата и на другия ден, като се събудих, също видях, че офиса на компанията се намира в среща на булевард. Работя в компанията от 5 години. Започнах като regular developer, след това израснах в йерархията до senior developer. Сега съм team lead на екип от 6 човека. Отделно срещнах и жена си тук. В Experian имаме възможности да придобием международен опит и като пътуваме между другите офиси на компанията извън България. Миналата година бях включен в on-site проект на колегите от Турция, с които толкова добре се сработихме, че дори ме поканиха за нов и доста интересен аналитикс проект, по който все още работим. Дори утре имам полет на обратно към Истанбул. Реално всеки един от нас има възможност да пътува между офисите на компанията, било то по работа или просто за обмяна на опит. В по-скоро селс-ориентираните ни офиси в Европа се представят по-иновативни и по-скоро комплексни проекти, които рано или късно идват в България. Всяка година Experian изпраща свой представител на конференцията Lanyon World. За целта провежда конкурс за иновативна идея сред младите служители в всички офиси на компанията. Миналата година моята идея спечели и успях да отида на конференцията в Банкок, което беше уникално преживяване. Предложението ми беше свързано с анализиране на риска с помощта на гласови данни.
и иновацията беше да предложа подход, където се отчита интонацията в гласа на хората при разговори по телефона.